Месото се реже на много малки купчета. Лука се наситнява и се запържва в 20 грама от маслото. Добавя се месото и се посолява. Готви се, като се бърка, докато се запържи и придобие хубав златисто карамелен цвят. Поръсва се с червения пипер, налива се вода, колкото да го покрива с 2-3 см и се готви, докато омекне около 2 часа. Изважда се и се накълцва, а бульона се запазва. Месото се прехвърля в купа, поръсва се с черен пипер, разбърква се с останалото масло и около 50 мл от бульона от варенето. Яйцата за палачинките се разбиват с млякото, сората, солта и захарта. Сместа се налива към брашното и хубаво се разбърква, за да няма влучки. Тестото се оставя 30 минути да престои. С намазан соли от тиган от сместа се приготвят 4 големи палачинки. Сметаната и брашното за соса се разбъркват добре в тенджера. Налива се бульона от варенето и се готви на слаб огън, докато се сгъсти. Палачинките се пълнят с накълценото месо. Завиват се като пакетчета, поставят се в тава, намазват се с масло и се затоплят във фурна, съгрята на 200 градуса за около 10 минути. Сервират се с соса.